Здравейте! Аз съм Юлиана, хипнотерапевт и регресионист в студио Оренда. Студио за регресивна хипнотерапия, връщане в минал живот. Чудесно е днес, че можем да се срещнем, да запиша това видео, да се запознаем, да ви се представя, тъй като това е първото ми включване онлайн, както и да отговоря на много въпроси, които вече ми задавате след създаването на сайта на Оренда и Фейсбук страницата на Оренда. Занимавам се с връщане на клиенти в минал живот от 2018 година насам, затова ще ви разкажа малко по-късно в това видео. Много от вас, които са потърсили своя хипнотерапевт, своя регресионист, вече знаят, имат опит с практиката. Други обаче не знаят какво е регресия, любопитни са и искат да научат повече. И точно за тях ще кажа днес в това видео. Тайни и мистерии около процеса регресия няма. Истина е, че в различни състояния на хипноза умът ни попада всеки ден. Разбира се, многократно, когато се вглъбяваме в себе си, например, вършим нещо рутинно, върху което не се налага да пазим фокуса си, сме в същото състояние на унес, както когато сме при хипнотерапевт. В случаи, когато медитираме, например, постигаме същите вълни на опериране на мозъка, както при регресивната терапия. В такъв случай съзнанието остава будно, активно, винаги може да прекъсне терапията, пациентът остава в пълен контрол на това, което се случва, а подсъзнанието и интуицията ни водят назад в спомените, в процеса на спомнене. Това е регресията. Начин и техника, водена от терапевт, която предизвиква спомени от това, което сме преживели в минали животи или в неосъзнаваното ни детство. Тези спомени можем да приложим тук и сега, в този живот и да му подобрим качеството, да си дадем отговори на много въпроси, които се задаваме рано или късно. Всички от нас. Въпроси като какъв е смисълът на живота, какво е призванието ми в този живот. Може да са съвсем обикновени и прости неща, като как да подобря комуникацията си с член от семейството, защо, например, изпитвам носталгични, негативни чувства, живея в състояние на хроничен стрес, имам паник-атаки. Една регресивна терапия може да даде отговор на всички тези въпросителни. Моят път към регресията започна през 2014 година. Може би малко по-рано, когато проявих любопитство и започнах да чета книгите на Майкъл Нютън. Знаете, хипнотерапевт, регресионист, психиатър, доктор, който помага и разработва техниката регресия, който помага на много от клиентите си да се върнат назад в минал живот, за да вземат уроците от този живот, за да ги приложат тук и сега. Неговите книги предизвикаха моето любопитство. Аз обаче имах един панически страх към дълбока вода, който започна да ми пречи. Когато започнах да пътувам по-често, точно този страх не ми позволяваше да избера различни туристически дестинации, които по някакъв начин включваха тази дълбока вода, пътуване с корабчета, плуване. Нямаше как да приема подобно предизвикателство, именно заради своя страх. Затова реших, че тъй като регресията странични ефекти няма, негативни имам предвид, реших да потърся своя регресионист, за да видя и да отработя този страх. Освен всичко друго, беше и любопитство какво всъщност е процеса, как мога да го приложа в моя живот и да го преживея. Намерих своя регресионист в България, жена, която вече ми е колега, за щастие. И тя ми помогна да се върна в своя минал живот. Видях се като мъж, много силен физически мъж, през 18 век в Ирландия. Аз и в момента живея в Англия и може би това е причината да чувствам тази страна или тази част на света като свой дом. Видях се тогава като силен физически мъж, който работеше с ръцете си, спомням си, ковеше желязо, истински, физически, емоционално, изпитвах всичко, което изпитваше той.
А, на сватбения си ден видях, че моята любима се отдави. Отдави се в много дълбока вода. Това даде обяснение на този мой физически, панически, неестествен страх в този ми живот. И започнах чрез регресия и регресивни терапии да го отработвам. Към днешна дата пътувам щастливо до места, които включват пътувания с корабчета и плуване. Не мога да кажа, че напълно съм го елиминирала, но мога да кажа, че го отработвам постоянно. Това беше първата ми среща с регресията. По-късно вече, когато се преместих да живея в Англия, имах честа, и наистина е чест, да стана ученичка на Карен Уелс, която самата тя всъщност е ученичка на доктор Майкъл Нютън, именно човекът, който запали интересът ми към регресия чрез книгите си. И от 2018 година насам аз практикувам регресия. Връщане на клиенти в минал живот. И много ще се радвам, ако ме потърсите и мога да ви помогна. Знаете, след COVID време регресии вече могат, всъщност се провеждат онлайн, съвсем успешно. Моята практика го доказва. Така че ще се радвам да се свържете с мен и да мога да ви помогна. Ще последват още видеа, в които ще кажа повече подробности около регресивната терапия, около това, например, как да се подготвите за една регресия, има ли нужда да правите нещо, как да намерите своя хипнотерапевт, как се изгражда доверие между вас и терапевта и какво всъщност се случва. Знаете, на сайта на Оренда споделям много случаи от практиката, които са интересни. Напоследък съм доста заета, но обещавам да намеря време и да публикувам още повече регресивни терапии, защото знам, че са интересни за всички. И аз ви очаквам там, на страницата във Facebook на Оренда Circle или на сайта на Оренда Past Life Regression. Ще се видим там.